за тебе и Неговото име над всяко едно име. Име, в което всяка една душа ще се поклони. Име, в което ние можем да бъдем изкупени. Царят на славата Исус, който дойде и понесе печалта ти, понесе греховете ти, казва Библията. Затова днес отвори сърцето си, за да може царят на славата да дойде и да възстанови живота ти. Халелуя! Няма никой като тебе, Господи. Creció mando alto de ver las curvime cana Señor Mamuk mantu deva mete estrelina Mamuk mano Isus de mamuk Creció mando alto de ver las curvime cana Señor Mamuk mantu deva mete estrelina Mamuk mano Isus de mamuk Pokainaman Isus de pokainaman Prijemine mano Isus de prijemine man Mamuk mantu deva mete estrelina Mamuk mano Isus de Pokainaman Isus de pokainaman Prijemine mano Isus de prijemine man Mamuk mantu deva mete estrelina Mamuk mano Isus de mamuk Халелуя! Нека благословим Господа да бъде в живота ни и любов. Халелуя! Благословен да бъдеш. Няма никой като тебе. Халелуя! Ще изпеем още няколко песни, с които ще се поклониме на Господа. Искам да ти кажа, днес ти имаш твоето прекрасно благоприятно време, в което отвори сърцето си за Господа. Чуй ме, приятелю мой, след смърт покаяние няма, казва Библията. Много хора са излъгани в последни времена от Сатана и Сатана ги мами младите хора. Затова, приятелю, който и да си тук на това място, отвори сърцето си. Отвори сърцето си за Него, за да може Божията сила да дойде да те помаже. Аз вярвам, че днес за теб Господ има сила, която иска да изпрати върху теб. Сила, която да дойде и да изпълни сърцето ти. Не дей да отказваш тази вечер на Господ. Може би много пъти си слушал евангелизационни служения си бил. Може би много пъти си чувал за Исус. Но Исус днес ти казва: ела ти при мен. Ела отрудени и обременени, аз ще да успокоя. Мана ще родил права, премен. Ordinhați по живото стуките Евангелие. О, сине Марто! О, сине Колиме! Омли нас, амаро товари! О, Исус е лескорала! О, Исус дехеле доменсос que também put pa que as leste! O Исус дехеле менсос que to se namorchite! O Исус дехеле менсос que to никой не мангеламе, но Он мангеламе! Ordinhați по живото стуки права! Он мангел душата му и е днес ко небес. Алелуя! Tu me
Mecame Saftete tu Ilubov karode Nariwatarame Kapinjare O Isus tamarode Ilubov karode Nariwatarame Kapinjare O Isus tamarode. Ако днес ти имаш любов, но любов, която е дадена от небесното царство, любов, която не се превъзнася и не се гордее, Библията казва, че в теб живее Святия Дух. Защото Исус каза, че Той изпрати Святия Дух и ние бяхме запечатани с Него за денят на изкуплението. Ако днес имаш ти дарби, пророчества или каквито и ще да са, Библията казва, че те ще отпаднат, но само по едно ще не познае – любовта. Любовта на Бога никога не се превъзнася. На всичко хваща вяра и на всичко се надява. Халелуя! Мечаме, метуме, со тена. L'alegria, tu me digas, mi любовь, tu ven, te siga ven. Mi любовь, каруде, nariwatarame, kapinjare, o Isus amarode. O Isus tamarode. Ilubov karode Nariwatarame kapinjare O Isus tamarode. Ilubov karode Nariwatarame kapinjare O Isus amarode. По какво ще ни познае Господ? Любовта. Защо по любовта? Знаете ли какво е любов? Искам да ви кажа няколко думи относно любовта. Любовта не е само да казваш обичам те на Господа. Любовта не е да дойдеш на църква само. Любовта не е само да кажеш на брата до теб обичам те. Но Библията казва, вяра без дела е мъртва вяра, казва Господ. Знаеш ли, искам да ти кажа, Исус можеше да каже от небесното царство обичам те, но да не го прокламира като умре на кръста. Той можеше да изпрати един силен ангел, за да умре вместо него на кръста. Но той дойде и показа своята любов на дело. Чуваш ли днес, приятелю? Любовта на Бога не е да кажеш на Господ обичам те, а любовта на Господа е днес да пазиш Неговото Слово. Защото който пази Неговото Слово, казва, любовта на Бога препътва в Него вовеки. Халелуя! Кажи халелуя на това Слово! Халелуя. Кажи халелуя на това Слово! Халелуя! Няма никой като Господа. Искаме да изпеем една песен. Любовта на Бога чака. Халелуя! Днешния ден правиме 9-та евангелизация. Нали то? 9-та, 8 или 9-та? 10-та. И малко гърлата са ни паднали. Не, че можем добре да пеме, но искам да ти кажа, може тук на земята да пея като гарга, но един ден на небето, казва Божието Слово, всички ще бъдем хвалители. Халелуя!
да намерим този свят любов. Всичко скъпо връща в суета. И когато мрака изтока, само станеш ти, поглед към небето отправи. И когато мрака изтока, само станеш ти, поглед към небето отправи. Любовта на Бога чака да изпълни сърцето ти. Исус е там, отясно на отца. Цената Той плати за тебе, и тя е толкова скъпна цена. Исус е истина, живот за нас света. Искам да ти кажа, Библията казва нещо. Господ каза нещо на апостолите. Той каза: вън от мене нищо добро не ме чака. Днес Господ ти казва: вън от Него нищо добро не те чака. Какво може да не чака в Господа? В Господа може да те очаква една неописуема радост. Защото Библията казва: радостта в Господа е моята сила. Какво може да те чака в Господа? Библията казва, че може да те чака Синът на Бога. И за това, приятели, днес имаш привилегията да даде сърцето си на Него. Ако днес си го направил, искам да ти кажа, Библията казва: който стои до край, ще види лицето ми. Така че не е нужно просто днес да бъдеш вярващ, но днес е нужно ти да устоиш, да стоиш. Исус казва: аз съм пътят, истината и живота, и никой не идва при отца ми, освен чрез мен, казва Господ. Ако днес ти си на кръстопът, ако днес ти се чудиш кой край да хванеш, Исус казва: елате! Елате такива каквито сте, каза Господ, и аз ще му успокоя. Халелуя! В сърцето имам празнота. И какво